Retro Update. Почина му да. Отивам на работа след няколко дена почивка. По-точно помните. Защото като ти кихат на срещу тебе, няма как да не се разболееш. Но сме здрави, силни, млади. И продължаваме да се забавляваме, защото дори докато бяхме болни, забавлението трябва да се тече. Защото, както казват източните народи, живота е тук и сега. Да. Може би всички древни го казват, всички хора, които са поживели малко повече. Така че се надявам, колкото се може повече хора да достигнат от тия мисли и да живеем наистина тук и сега, защото вчера е безвъзвратно отминало, а утре не се знае ще или няма да е. И това не става просто, че трябва да живеем само ден за ден. Напротив, трябва да имаш планове, мечти. Действаш от тях, но не можеш да живееш нито само в плановете си в бъдещето, тъй като изпускаш просто сегашния миг. А то, ако не се лавя, затова действаме. Рок-н-рол, много музика, много качествена музика, Честит сняг също от Велико Търново. И все пак е хубав. Значи не се мръщете на снега, сетете се колко много деца чакат с нетърпение и искат да се пързалят, тъй като наближава зимната им ваканция. Така че мислете по някоя от малко по-различна гледна точка от нашата лична собствена. Обичам ви kuchinanoda.wordpress.com. Очаквайте нови музикални, освен кулинарни проекти. Чао!